Добър вечер, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Правим го минути след загубата на България от Швейцария с 1-3. И може би това е най-малкото, с което можахме да се разминем в дебюта на Ясен Петров. Жоро, дай да чуем твоето мнение, защото моето май не е много лицеприятно, ако трябва да го кажа, буквално наистина минути след последния съдийски сигнал. Не знам дали трябва да говорим за самия матч. Всъщност, то е ясно. Особено първото по време беше нещо отчаиващо. Много отчаиващо беше първото по време. Второто се видя лека живинка. Така на моменти успявахме да организираме атаки. Малко по-добре. Но като цяло, това, което се видя на този матч, е това, което се случва в българския футбол в последните две, може би три десетилетия. И това, което се случва в държава като Швейцария. Не искам да сравнявам България и Швейцария като финанси, като ресурси, финансови, като икономически ресурси. Но пък защо преди 20 на 25 години можем да се надиграваме с тях и да ги бием? Не само можехме да се надиграваме, ами въобще не ги бояхме за отбора, защото за годините, в които отбориш. Не е точно така, защото помня един матч в 91 година ни сложиха пред в колелото. 2-0, 3-2 в София. И то с отбора, който беше почти същия отбор, който игра 94-та година. То срещу Швейцария, исторически погледнато, в София нямаме победа. Тая загуба, която говориш... Да оставим това на страна, тогава нашия отбор се надиграе с отбори като Англия, като Германия, Италия и така. Въобще сравнението не може да става. Абе, Жоро, бях... Какъв път сме изравнели? Значи, т.е. ние не сме изравнели никакъв път. Ние изоставаме тотално във всяко едно отношение. Аз не мисля, че матча трябва да кой знае какво да го коментираме. Не, то няма и какво да се коментира. То за да се коментира един матч, трябва да играят два отбора. В случая играе един, особено до 15-та минута. Аз, да, ние с тебе се чухме кога беше. 20-25-та минута на матча. Тогава бяхме двамата доста по-язвителни. Аз такъв резил не помня до 13-та минута 0-3. Замислих се, че долу-горе първите ми спомени на мен от големия футбол са от Световното Италия 90-та. Това прави вече над 30 години. Аз по-безпомощна България, то не е само и първите 15 минути, а по-безпомощна България през 45 минути не съм виждал за този период от време. Лошото е, че вече ми омръзна да повтаряме едно и също и да слушаме едно и също. По-безпомощна България, по-слаб матч, по-слаб матч едва ли ще има по-слаб матч. Виждаме, че постоянно има по-слаб матч. Чуе. Да, опровергават. Вече... Със всеки изминал матч не опровергават. Време е да се замисли кой ще поеме тази отговорност, защото виждам, че никой не иска да поеме тази отговорност. Всеки се изсува, всеки се прави на така на интересен, говорейки жаргонно. Има си фактори. Има си фактори, които управляват българския футбол. И тези фактори е крайно да поемат тази отговорност, а тази отговорност се нарича оставката. Всички работещи на отговорни постове в българския футбол трябва да се подадат оставка. Жоро, нека само тук... Нека, вярно конгресът е след 2 месеца, обаче в крайна сметка това вече станаха години упадък. Никой не е виновен. Обаче отбора се върви надолу. Как никой не е виновен? Кой е виновен тогава? Защо обаче? Защо върват тези процеси? Първенството слабо. На клубно ниво се представя по-цяка критика, като изключим някои други проблеми са епизодични. Националния отбор е, мога да кажа по-цяка критика, това е нещо невиждано, може би, в цялата история. Дори 20-те години, когато сме играли с Цървули, както се казва, на мачовете, сме се представили по-добре. Жоро, нека само тук да направим едно важно уточнение, че в никакъв случай не искаме да нападаме новия селекционер Ясен Петров. Това, което с теб си говорихме и преди мача, че той... Както виждаш, за Ясен Петров въобще не става дума за Ясен Петров. Ясен Петров е последният виновник, ако ще говорим за виновници. Просто за мен да това е процес. Това е процес. Процес, който да продължава вече 10-летия. Да го уточним и да го кажем ясно пред зрителите, за да не останат с грешна представа. Не. Въобще не става въпрос. Това става въпрос за процеси, които се настояват години и които има преки отговорници за това нещо. И аз съм такъв далеч не човек, който има вина за това, което се случва в българския футбол. Плюс това той е съвсем скоро запознан с обстановката. Въобще някой да коментираме в момента Ясен Петров. Но казвам, това са процеси, които се натрупват десетилетия. По-голямо дъно не помня да сме имали. И въпреки всичко, виновни няма. Не може да няма виновни.
Като има колективна безотговорност, трябва да има тогава колективна и отговорност. Тоест всички колективно отговорно да се подадат оставка. Не знам ти какво мислиш по въпроса. Нека, че макар, че така или иначе има вече съвсем скоро ще има конгрес, но аз бих казал, че това по-скоро би трябвало да бъде морален акт на отговорност. Да показва, че са съпричастни на това, което става. Ами, значи, толкова години няма, не се виждат. Светлина в тунела няма. Няма светлина в тунела. Чето каза, в тунела отидващия влак, но айде да не го повтаряме също. Няма, не виждам. Видяхме на старта на тези квалификации, за какво става просто. Едно първо проблем, когато не мога да говоря за разлика в класите, защото като говоря за разлика в класите, има отбори, в смисъл, отборите могат да се равняват по нещо. След 15-20 минути на практика швейцарите спряха да играят. Те, ако искаха, могат да вкарат 10 гола в това по време. Макар че пък е, тогава какво ще има да говорим? Макар че пък това от друга страна, ай, оплюхме ги нашите футболисти и ръководството на БФС. А от друга страна пък можеше да им изиграе доста неприятна шега, защото първата минута на второто по време Десподов кара гол. След това Георги Костадинов с глава преспокойно можеше да направи 2-3. И това говорим за към 60-та минута, ако не ме лъжи паметта. И тогава вече не се знаеше кой кого. Но това вече... Можеше, наистина. Но това вече казвам, второто по време... на Швейцария по-скоро, защото наистина тук съм абсолютно съгласен с теб, че при 3-0 за Швейцария просто спряха да играят. Спряха. Нашите малко в интересен света показаха импулс. Този ушашавен български отбор през първото по време, ако швейцарците бяха продължили в същото темпо, не знам докъде можеше да се стигне. Аз също не знам. И не знам какво ти кажа. За мен трябва да се търси отговорност. Не знам дали... Не всъщност никога не е късно, защото може би най-правилното решение е да се вземе, да се направят 2-3 нулеви години, да не се викат футболисти повече от 24-5 годишни, да се изгради един гръбнак на нов национален отбор, млади футболисти, да се очаква. Казвам, 2-3 нулеви години на практика. Без да се търсят резултати, да се изгражда. Това е начинът. Говорим го отдавна това нещо. Това е разликата, сега като търсим резултати, че ги има ли? Точно това ти казвам, че е безмислено да се прави това нещо, да се търси така наречена оптимална селекция. За мен трябва да се гради целенасочено млад отбор с перспектива. Ако трябва да се върнат малко старите порядки, колкото да изглеждам демоде, за мен не е демоде, малко централизирана подготовка, поне на тия футболисти, които са тук в България, малко да свикнат заедно, колкото и да е трудно, винаги може да се намери време, както се намираше едно време и сега може да се намери. И по този начин да се търси да се гради един нов отбор. Млади футболисти с таван 25 години и примерно след 2-3 години вече да може да разчита на някакъв отбор, който да бъде що го е конкурентен, а не такова посмешище, както е сега. Добре, така може би за финала да питам, какво показва справката с швейцарските часовници, колко са изостанали нашите часовници? А, не знам. Въобще работят ли? Не искам да правя справка. Въобще работят ли? Не бих искал да правя справка с швейцарските часовници. Видяхме с швейцарските футболисти каква е справката днес. Бих казал, че това за отбор на Швейцария беше една контрола и то лекичка контрола. Уви, уви. Следващите мачове ще видим какво стане. Предлагам да спираме до тук. Следващото предаване след мача с Италия. Надявам се в малко по-ведро настроение, макар много да се съмнявам в това. И с малко по-позитивно настроение да го коментираме мача. Дай Боже, дай Боже да така. Добре. Добре. Лека и спокойна вечер на всички.